Тренировките по водна аеробика от няколко години се практикуват и в Шумен, като заниманията се провеждат в басейна на военното училище. Треньор Анелия Стаменова казва, че водната аеробика дава възможност за добра физическа форма, без прекомерно натоварване на ставите. Водната аеробика вече може би около 6 години се провежда в Шумен, в периода в който военното училище е отворено за външни посетители. Искам да кажа, военния спортен клуб работи за външни посетители. И реално аз преди доста време бях обявила кои хора могат да идват. Няма възрастова група и просто трябва да са зрели хора. Могат да идват и хора с наднормено тегло, хора с ставни проблеми, гръбначни проблеми, дископатии, дискови херни, както хора с проблеми, така и здрави хора. Комбинацията от интензивни, плавни и умерени движения и изпълняването на упражнения във водата е равно на релаксираща обстановка и повишаване на тонуса. На първо място се забавляваме. Това е една от основните причини, поради които идват хората толкова години при мен. Забавляваме се. Освен това и успяваме да тренираме неща, които по принцип в ежедневието си тези хора, част от тях не могат. Реално действа като рехабилитация. Предимството на водната аеробика е именно работата във вода. Освен групови занимания, този тренировачен похват е подходящ и за индивидуална работа. Разликата между това, което е във вода и навън, едни и същи неща могат да се правят и на двете места. Но част от тежестта на тялото, 70% я поема водата. В този случай ние не товарим ставите, не товарим по никакъв начин гръбначния стълб, не товарим двигателния апарат на тялото и оттам вече става по-лесно и по-щадящо. Ползите, смея да кажа, че са повдигане на тонуса, едно много добро настроение, което създава. Ползите, казват част от хората, които идват, че изчезва целулита с времето, самата вода действа като масажираща функция, съответно действа по този начин, отделно смъкват килограми, но все пак не може само да разчитаме на това, трябва да си имаме и допълнителни упражнения. Основните предимства на водната аеробика са увеличаване горенето на калории и то с лека натовареност. Увеличава увереността, подобрява психическото и физическото здраве и всичко това при изпълнение на упражнение по забавен начин. Така направихме пламен преход с водната аеробика към спортната рубрика в нашето предаване. Сега приветствам нашите гости от тенис клуб Шуменец, треньорът Богомил Радославов и неговата възпитаничка Сара Карагюзян. Добър вечер! Здравейте! Здравей, Сара! Радвам се, че си в студиото за първи път. И то благодарение на един прекрасен успех, който имаш ти заедно с... Моля ви се, подскажете ми името на нейната съотборничка, с която спечели. Рада Колева. Да, Рада Колева, с която спечелиха титлата по двойки до 12 години, нали така? Точно така. Съвсем наскоро. Къде беше турнира, Боги? В София. В София. Държавно първенство. Да, най-силният турнир. Ами, поздравление и за теб и за Сара. Честито. Аз не знам шуменския тенис да такъв успех да е постигал през годините. Поправи ме, ако греша. На двойки в тази възрастова група, първо място национално. За мен лично е голяма гордост, че са две шуменки, въпреки че едното момиче не е картекирано в нашия клуб, но е днес наготино, че две деца от град Шумен стават първи в България. Тя не е картотекирана, но пък си е тръгнала нейния тенис, път е тръгнал от тук, нали така? Да. От ваше да. Ръководство, така че си е абсолютно ваша заслугата. Не мога да кажеш и наша заслугата. Добре, като основа имах предвид. Като основа. Да, на финала те победиха двойка на тенисистки от София и Пловдив, ако не греша, нали така? Така ли беше? Как ти видя това състезание? Моля те, разкажи ни. Надявам се, не се притесняваш в студиото, така както на корта мачкаш. Направи го и тук с такава увереност в нашия разговор. Моля те, Сара. Ами, беше много... Айде да почнем от там. Първо състезание ли ти беше? Ти каза преди малко, че вече 5 или 6 години тренираш тенис. Да. Не ми е първо състезание. Но... е първото, на което не стигам до... До първото да, място? Да, до първото. Очакваш ли го в началото? Излезна ли за първото място, когато започна състезанието? Да, или каквото стане?
Ами, да, но не бях, и двете не го очаквахме толкова много, но когато, нали, спечелихме, бяхме много радостни. Страхотно. Да. Поздравление. Какво е усещането да си първи на национално първенство? Страхотно. Много, много е приятно. Какво ти каза треньора веднага след победата? Поздрави те. Не се говори много след. Така ли? После правите анализа и разбора на състезанието. А ти очакваш ли, знаеш ли тяхното ниво и че Сара е подготвена наистина в ситуация, в която да се бори за първото? Аз от предния ти въпрос за турнирите, като цяло държавните турнири почват от 12 годишна възраст. Преди това са до 10 годишна възраст са повече регионални турнири, така да. Че... Те първа все повече почва да се на играе държавен, ниво. Държавен турнир, дали до 12, дали до 14 години. Но аз очаквах, по принцип. В смисъл, имахме по-големи амбиции за сингъл, имахме амбиции за двойки, въпреки че двойките беше по-неочаквано, аз естествено повече се борихме за сингъла. И аз все още вярвам, че можеше да играе финал, можеше да спечели турнира на сингъл, но... Може би малкият град, по-малкото самочувствие от тая гледна точка попречиха за това нещо. Ето, че нямат основание да се притесняват. Надявам се и те да го разберат. Да, ето и тая победа, мисля, че ще е страхотна лампа за това, да знаят, че наистина са на ниво и се подготвят в едно прекрасно място, каквото е базата и вие като тенис клуб Шуменск, като едно общество, което създадохте през годините. А самият турнир като конкуренция, като ниво след времето на пандемия, така, за което вече е малко глупаво да си говорим, ама все пак няма как. Как го видя ти? За мен има 7-8 равностойни момичета, които всичко може да стане. При момчета, може би и там е така конкуренцията, но пак във връзка с това, което каза, е важно за следващите деца, дали не за тях, не само за тях, да разберат, че наистина може да се случи нещо. Не говорим за някакви амбиции, нали, уау, но говорим да дадат най-доброто от себе си и да се сборят с най-доброто на другия и наистина да победят. Това е голямото удоволствие. Да, и една страхотна основа, която, нали, бъдеш състезател, дай Боже, може да изгражда. Просто важно е да играеш добър тенис. Готино е да играеш добър тенис. Да, да. И това ти носи удоволствие. Да. Предполагам, удоволствието е довело и Сара на кортовете. Тениса, как започна с тениса, Сара? Интересен спорт ли ти беше в самото начало? Или се запали в последствие вече? В началото... Не ми беше много интересно, но в последствие, нали, все повече ми започна да ми хареса. Сега можеш ли да си представиш ежедневието си без тенис? Не. Не, то е част вече от теб и от всяка твоя минута, предполагам. Така ли се запалват младите състезатели с непрестанното идване на корта, тренировките, работата, доброто настроение, всичко, което им дава спорта и вече на последващ етап успехите на състезание? Аз не съм в началото за супер много игра. Mm-hmm. Сега някои родители искат децата им да играят абсолютно всеки ден по няколко часа. Аз не съм, за да точно заради този ефект да не стане на 10-12 години на детето, дори му се играе тенис. Вече, да, аз наистина се надявам, че тя сега почва да й се играе все повече, отколкото сега вече да й се играе все по-малко и да е пред отказване. И наистина има няколко деца, които примерно, ама колко години са идвали, ама не им се идвало и сега с такова удоволствие играят тенис. Ама не говорим за състезателен тенис, говорим просто за чистото удоволствие да идват на корта и да играят тенис. И е уникално. За мен това е най-якото нещо. Не съм звучи прекрасно. От последното идване тук, което беше през есента на миналата година, мина доста време и доста се разви клуба и като база. Предполагам, голяма част от шуменци са минали покрай тенис кортовете, са видели какво се случи там, но моля те сега да кажем, вече 4 корта, възможност за плажен тенис, много развихте базата. Какви условия в момента предоставя тенис клуб Шуменец? Хубави условия. Сигурен съм, предоставяме. За мен плажният тенис дава възможност на всички, които искат да спортуват, да вземат ракетата и да почнат да играят. Тениса не предоставя тази възможност. Тениса изисква доста уроци, изисква
постоянство. Трябва да се научиш. А плажният тенис, плажен волейбол, може да дойдеш и да играеш. И наистина, както стана в центъра на комплекса, стана. Надяваме се да почнат да идват нови хора, да стане място да стане много по-социално. Плажен тенис, вече си имате и пясък, мрежа, нали? Всичко, да. Прекрасно място. То там е и за удоволствие за тренировка, както и ти каза, да. Може би малко не можем още даже да се зарадваме, че в предни години, ако съм си мислял, че ще имаме нов корт, и вече като го имаме, и трети, и четвърти, който е изкуствен, ще ни даде възможност, може би, да играем по-дълго през по-хладните месеци, но още не може да им се зарадваме, защото постоянно сме в строеж, наистина. А това е нещо много готино. А пък вие голяма така битка водихте, за да се случи това. Как? Образно казано, разбира се, но мина доста време. Ето, че на клуба, на целия екип, които бяха с вас, през това време засвидетелства това, че се е струвало. И сега наистина базата има един завършен вид, който предоставя максимално широк спектър от условия за тенесистите на Шумена и не само състезатели и любителите да дойдат и да се докоснат до този спорт. Така е, наистина за тренировки нещата много се улесниха, играят много повече деца. От гледна точка на турнири, събота и неделя имаше турнир, регионално първенство, пак е най-силният турнир за региона до 14 години. 28 деца участваха и на три корта наистина много по-бързо се случиха нещата. Едно от момчетата е трето, Сара е първа. Браво. И на него турнир при 14 годишните. Всичко е по-лесно. Надяваме се да вземем и държавен турнир, въпреки трите корта. Дали още тази година, дали другата. Искаме всичко да се случва. Аз съм сигурен, че се случи. Доколкото позволяват и условията и възможностите, знам, че дадете максимума. Като календар, през лятото имате ли състезания? Какво предстои ли ще така ще насочите усилия към тренировъчния процес? Не, има най-важни състезания минаха, но има състезания. За нас е важно да той е такъв преходен период, в който просто трябва да почнеш да играеш добре тенис. Сигурен и да си доставя удоволствие, пак казвам. За удоволствието мисля, че няма две мнения. Разбира се, когато не се, както ти каза в началото, когато не изтискаш някой състезател, някой дете още от началото, за да така на група език казвам да го отвратим от спорта. Важно е наистина това. Тук трябва вече ви добре да балансирате като треньори и психолози, защото сигурен съм, че не е лесна задача. Ако знаех на 100% правилната рецепта... Надали я има, де, но да, да. Сара, какво би пожелал на твоите съотборници и на всеки, който сега те първо ще стъпи на тенис корт? Какъв съвет би им казала спрямо твоя опит? Коя е така най-правилният подход да станат, да им е интересна тая игра? Да имат търпение и да не се отказват. И... И да слушат треньорите си. Да. Защото предполагам, че няма как да се случи иначе. Благодаря ви много за това участие в предаването. Надявам се, още успехи предстоят и за Сара, и не само. А пък наистина и лични поздравления за това, което успяхте да създадете като база на тенис клуб Шумен. Наистина е прекрасно и нещо, от което Шумен имаше необходимост преди много-много години. Така се надявам, че ще продължи да носи така добри резултати още много години пък напред. Така че поздравления и стискаме палци за още много положителни примери, които да давате вие всички целия клуб. Благодарим ти. Благодаря и аз за това участие в предаването. По-накратко, надявам се, следващия път ще имаме възможност по-дълго да си говорим, когато Сара вече е още по-уверена, когато отново дойде тук в студиото, нали така? Да. Сигурен съм. Благодаря на Сара Карагюзян и на Богомил Радославов от тенис клуб Шуменец за това участие в предаването. А сега, уважаеми зрители, вижте репортажната рубрика от така спортната част от седмицата в 150 минути, след което предаването продължава.
Състезателите на спортен клуб по конен спорт Кабиок Шумен Летисия Димитрова и Добромир Петров спечелиха шампионските титли от държавното първенство по всестранна езда, което се проведе в гората край държавното предприятие Кабиок. Надпреварата беше в категория 2 звезди. Летисия Димитрова с кон Кеш триумфира при мъжете и жените, а Добромир Петров с кон Калипсо спечели титлата при юношите до 18 години. Тридневната надпревара включваше изпитания по обестка, крос-кънтри и прескачане на препятствия. Оценка на състезанието след края на втория ден даде заместник-председателят на Българската федерация по конен спорт Крум Рашков. Тук продължаваме всяка година да правим състезания и то в една дисциплина, много трудна, една дисциплина, която се стреми федерацията и хората да я запазим, да я съхраним. Аз винаги съм казал, това е българска дисциплина, защото това е на състезанията, в които нашите родоначалници, генералите Лекарски и Стойчев са започнали. Тук са сравнително най-големите ни постижения в Олимпийски игри, на европейски шампионати, но като че ли през последните години срещаме доста сериозни така трудности да я съхраним, да я запазим и да я развиваме. Същевременно има много неща, за които трябва да помислим. Има нови тенденции в развитието на дисциплината, нов начин за построяване на кросови трасета, препятствия, изисквания, които полека-лека трябва да се приравняваме, ако искаме да вървиме напред. Притесняваме малкия брой участници на състезатели и коне, нещо, което отдавна не се беше случвало, не е добре. Паралелно с държавното първенство по всестранна езда се проведе и турнир за Купа България ниво Б. Победител стана Виктория Маринова с Салвадор от Кабиок. Втори и трети са съотборниците Йордан Йорданов с Камач и Добромир Петров с Декстър. За шампионката Летисия Димитрова това беше първото състезание при мъже и жени. Ето какво сподели тя, след като вдигна купата. По-трудното беше, че за първа година се състезавам при мъже и жени на две звезди и успях да спечелят. Това за мен е голяма радост, защото до сега съм се състезавала при юношите. И там е една идея по-лесна. В смисъл, състезаваш с състезатели на твоята възраст, а тук вече е друго. Кое от изпитанията премина най-леко? Ами най-леко, според мен, е обеската. Там трябва да спазваш движенията на коня и упражненията. Кросът е най-труден според мен, най-много адреналин има и препятствията са много трудни, а конкурипика аз най-много харесвам. И го спечели. А продължаваш при мъже и жени вече състезателната си кариера, какво да очакваме от Летисия? Ами очакваме много успехи и все повече състезания. Никола Нейчев от Варна и Теодор Цветанов от Плевен станаха първи в турнира «Шахматно лято», който е част от веригата детски състезания по ускорен шах, шахматни сезони. 74 деца на възраст от 7 до 14 години се включиха в надпреварата, която е част от веригата по ускорен шах, шахматни сезони. Заради големия брой участници състезанието се проведе в 2 дни, а малките шахматисти играха 7 кръга. В турнир А за деца до 10 години Никола Нейчев успя да събере 6 точки и половина и оглави крайното класиране. След него с актив по 6 точки се наредиха Борислав Желясков от Варна и Светлана Русиева, която представя шахматен клуб Бургас 64. Следващите шестима състезатели събраха по 5 точки, като сред тях е и шуменецът Нурай Шахбазян, който зае 6-то място. Само преди седмица младата надежда на шуменския клуб раздели първо и второ място на държавното първенство по ускорен шах за деца до 8 и 10 години. Ето какво сподели Нурай два кръга преди края на надпреварата в Шумен. Когато бях на в детската градина, там моята фамилия е Шахбазян и имах един треньор, който ми предпоръча, ако се казва Шахбазян, трябва да тренира шах. После, като отидохме в младежкия дом, баща ми ме записа, почнах упорито да тренирам и колкото можех, застараях. После, когато този клуб идваше много малко хора, баща ми ме записа и тук да тренирам. Шаха ми хареса, защото там трябва да се мисли, има цел за математика и да. При по-големите състезатели турнир Б за деца до 14 години първото място спечели Теодор Цветанов от Плевен, който събра 6 точки в 7-те кръга. Втори е Александър Атанасов от Славия, а трети – шуменският състезател Каан Тефиков.
Следващия турнир от веригата шахматни сезони ще се проведе през месец октомври. 40 деца от 7 до 14 години участваха в първия турнир по карате Шин Киокушин Млади надежди. За част от момичетата и момчетата в по-ниските възрасти това беше първото голямо състезание. В надпреварата се включиха и по-големите, които освен на комите се представиха и на ката, а още по-опитните станаха съдии, ръководени от председателя на съдийската комисия към Федерацията по Шин Киокушин Стоян Обретенов. За идеята да се организира този турнир говори преподавателят по карате в ученическа спортна школа Даниел Димитров. Идеята за провеждането е всъщност усеше да организира два турнира по карате през годината. Единия да е късна есен, около ноември, разбира се, ако позволява обстановката. Като този турнир ще бъде по-голям. Пред последното издание надхвърлихме 100 човека и не посмях да поканя още от 5 града участници. Така че предполагам, че новата учебна година този турнир ще бъде може би с над 150 участника. Целта е там да покрим категориите и евентуално след 2-3 години може би ще имаме амбициите да се опитаме да го направим международен. Имаме необходимите контакти, просто трябва малко по-дълга организация. А на сегашното първо издание на Млади надежди идеята е да се провежда късна пролет, не юни месец, малко закъсняхме, примерно в края на май, като да бъдат обхванати деца трениращи карате, които да направят първите си стъпки. Виждате, че те са съвсем малки, някои от тях са 6-7 годишни. Това е за тях първи състезателен опит на татамито. Отблизо ще се запознаят с съдийския правилник, с реакцията на съдиите, ще изпитат радостта от награждаването, за някой може би горчевината от поражението, но това са все ценни уроци, които ни научават да разчитаме на себе си. На участниците в турнира Млади надежди бяха връчени грамоти. Призът за най-техничен състезател при момчетата заслужи Атила Атъв, а при момичетата Петромила Велиславова. Бяха връчени и отборни купи. Първото място взеха учениците от трето основно училище Димитър Благоев. Второто място е за състезателите от средно училище Йоан Екзерх Български. Трети са младите надежди в каратето от средно училище Сава Доброплодни. Децата и учениците от Шумен, Варна, Русе, Силистра, Разград събра второто издание на турнира за купата на ученическа спортна школа Хан Крум по бокс. На ринга в зала Младост излязоха близо 40 деца от 8 до 14 години. След оспорвани двубои, купата на ученическа спортна школа за отбора с най-много призови места беше спечелена от състезателите от Шумен с 6 златни, 7 сребърни и 7 бронзови медала. На второ място е отборът на Разград. Трети са състезателите от Варна. Значението на турнира за спортното развитие на децата обобщи преподавателят по бокс Ивалин Иванов. Този турнир, за радост, вече втора година е факт в нашия град. Турнира по бокс за купата на ученическа спортна школа. Ми помага, че най-малките школници от отделението по бокс в УСШ Хан Крум, град Шумен, имат възможност да вземат участие, нали, на големия ринг. И така, вече, нали, се чувстват готови за по-напред да вземат участие в кръг от републиканските. Искам да, нали, да благодаря още веднъж на всички, които взеха участие, от другите спортни клубове, така дават възможност на нашите школници, нали, точно да си сравнят нивото на подготовка. Отборът на баскетболен клуб Шумен при момчета до 16 години кадети се нареди на 7-мо място в шампионата за сезон 2021-2022. На провелите се в Ботевград финали в тази възрастова група, за които се класираха 8-те най-добри отбора тази година, в матч за 7-мо и 8-мо място Шумен се наложи на Черноморе Тича с 58-29. Преди този двубой шуменци инкасираха 3 загуби в предварителната си група от Буба Баскет, от Балкан и от Черноморе Тича. Шуменци се изправиха срещу академик Бул Текс и загубиха с 67-88, което ги остави в двубой за 7-то място. Шампион при кадетите е Балкан Ботевград, втори е Буба Баскет, трети Рилски спортист.